Здравейте! Днес ще продължим с програмата Хигиена на обекта или чистота на контактните повърхности и съоръжения, така както ви е разписана във вашите добри производствени или хигиенни практики. Какво трябва да знаем за нея? Още управителят на обекта назначава със заповед отговорникът по програмата. Отговорникът ежедневно, преди започване на работа, минава и проверява целият обект. Какво е състоянието на хигиената и техническото състояние на обекта. Резултатите от неговото наблюдение отразява в чеклист хигиена на обекта или в дневник за хигиена на обекта, така както сте си го разписали във вашата система за самоконтрол. Тук обаче трябва да обърнем внимание на следното. Не може навсякъде да пишете, че всичко е наред, а на практика да не е. На практика да има паяжини на места, да има непометени полови настилки, да има нарушена повърхност на стени, на оборудване, на тавани. Затова бъдете коректни при водене на записите. Отбелязвайте си ги като с забележка тези неща и отразявайте в графичка корективни действия, какво трябва да предприемете, за да се отстрани това несъответствие, и след като бъде отстранено, дали ще бъде ремонт или повторно почистване, ще си отбележите в графата резултат след корективни действия, че всичко е отстранено на датата, когато го отстраните. Надявам се да съм ви била полезна. Желая ви приятен и ползотворен ден!